Здравейте на всички и първо искам да ви честитя новата година. Дал по-успешна за вас. Повече щастие, късмет, слънце, любов, всичко най-хубаво пожелавам. И днес ще направим един тест, че вземем билетчета за 100 лева, което не е окей, не го правите. Защото по принцип това е скам и нищо няма да се изкара от това, но ще си направим тест да видим какво ще спечелим от тях. И да разберем наистина дали се печели или не. Игри, гейминг периферия, книги, мърч, играчки, пъзели. Всичко това може да вземете от Озон с промокод GF19 за 10% отстъпка, като така помагате на мен и канала. По принцип съм от типовете, които играят на такива работи, но в мен се падна парата от питката, така че ще тестваме късмета. Кажете ми видео в коментарите на вас какво ви се падна, какво късмет ще ви се падна. Добре, взехме билетите за 100 лева. Колко билета са тук? Така, един момент да обърнем. Тук имаме 20 и колко беха? 6. 26 билета. Имаме 2 билета от 10 лева. Големи. Ще ли мога ги преброим нещо? Така, трябва да имаме 8 билета от по 5 лева. Не, 5, нали? Да, бе. Да, от 5 лева. Тук имаме 8 от по 3 лева. И колко имаме от по 2? Пак 8. И пак имаме 8 от по 2 лева. Делим всичките билети на половината и който изкара повече, задържа печалбата. Ще видим, пак казвам, това отново тест. Клипа не е спонсори от никого. Няма да изкараме нищо. Няма да изкараме нищо, така че да, сами ще си прецените дали да опитате такива работи или аз не ви препоръчвам. Но сега ще видим. Добре, първо от кои ще почваме? От най-скъпите или от най-евтините? Аз почвам от най-евтиното. От най-евтиното. Добре, първо почвам от тия с по 2 лева пчеличките. Почваме първо с най-евтиното от 2 лева. Направо ще ги скалираме, няма да трябва всичко, защото ще гледате твърде много време. Аз знаеш къде са 3 изобщо. A few moments later. Изтрихме най-евтините. И време е да сканираме първо неговите. Чекай, сега тук. А? Така, първи билет. Телефона нищо не става от него, май. Какво има тук? Тук имаме участие в жреби. Супер, регистрирай го. Така, тук ли се натиска? Да, регистрирай и си готов. Така, време е за другия. И добре, това ще спре бал. Тук имаме. И успешно регистрирахте. Какво регистрирах, нали? 20 лип точки. Няма нищо от този билет. Празен е. Няма пари. Сигурен ли си? Убеден съм. Чекай, това го сканирам. Сканира го, може би, ще няма нищо. Честито ви участвате в TV игра. Ого. И последния от 2 лева твой, нали така? Да. Еми за сега нямаш нищо. Оп. Чудесно. Так, чудесно. Айде да вземем моите. Да, аз ли ги така? Регистрирам направо и аз ще снимам. Айде. Айде сега да имаме ти. Да видим. Значи трябва ми 2 лей съм те бил. Първи. О, нищо. Точки. Регистрирай. Няма как. Ама взе точките, нали? Оп, точки. Тие буквално няма шанс да спечелят. Колко е по-ефтин, толкова по-малък шанс. Като съм за малко точки. Оп, точки. Е, мое поне всеки има точки. Е, ма я има хит, жреби и нещо. Е, ти да. Сега то 100 хиляди, 10 хиляди. Ма е прецентрия. 2 лева. 2 лева. Дай го, дай го. О, първия печелищ. Първия. 2 на 0. 2 лева. 2 лева. Айде сега, кои три имаме? Тия от 3 лева. Почваме сега, имам 2 лева. Ти нямаш ли уха? Моите. Тие са твоите, първо твоите, айде да бе. Точки. Лесно. Нищо. Май, малко ме е срам да ти кажам. От печалбата ли? О. 6 лева. 6 лева? Добре, остави го там при печеливши. За сега сме на колко? На 90 лева. 3 лева. Оу! 89 лева загуба. Значи за сега те водим, па не знам какво водиш. Е, водиш ме, фото. Нищо. Ай, вие мои. Добре. Тие двата са печеливши. Пробай го.
И имам още малко да потрима там. Да. Кази ми ги, моята, айде. Ти имаш 9 лева. Аз съм 9, ти си на 2. На 2. Нищо. Нищо. Точки. Сега спечелим колата с точките. Участие, жри. Регистрирам. Ти регистрираш ли ги заобщо? Но се регистрира само май. Ба, май не, май. Нищо ли пак? Абсолютно. Е, сега толкова големите пари идват. Няма, она така не ги даде, но ги фана. 3 лева, ти 3 си лева. На 5, аз съм на 9. То ли е 3 лева? Да, майте то. Я го сканирах. Добре, другите ютубъри изкараха на 0-та и са на минус. Айто 3 лева. 3 лева. А тия печелят ли са? Я не мога да. Не, тия там не. А кои печелиха? Е, тия тук къде са. Значи... Продължаваме с ти от 5 лева. Пирамиди и някакви седмици. В момента на колко лева сме? На 14? 14 лева от 100. Остават още колко? 86. Добре. Е, сега то 100. 100. 20. Нищо. Хайде. Време е за пирамидите. Къде беше това, човек? Нищо, нали? Нищо. Страхотно. Страхотно. Не го правете вкъщи. Пак ли нищо? Нищо. Бе? А я по-време бе взели от 3 лева всичките. Тук. Тегото е. Това ли? 5 лева. 5 лева. Страхотно. 5 лева. Аз съм на 14 лева. Дай ги тия 5 лева насам. Кои бех? Те, ти, това да. Сигурен си. Убеден си. Така, моите. Време за моите. Ти си на 14, а на колко бе? На 5. Нищо. Нищо. Знаех се. Нищо. Ай, са от тия пари. Е, тия седмици, кой ги е направил, нищо не става от нея. Преди печалих вече. При? А! 100! Фу? Я фани това. Фу от това са? Една. Фу една? Една бонус игра с печалих. Е, добра, дай поне взема някакви пари. Е, ки си ти глупи сега? Просто печалихме един лев. Това ли беш? Е, я ги изначих без всяко май. Е, нищо и без това, той един лев не мога взема. Е, па спечелихме. Играваме ли за един лев? Играваме. Нещо. Това ли беше? Да. Това ли беше цялата игра? Да. Е, е, бе, мизи. А, кой сканираш ме си? Не знам, сканираш го това. Това ли беше? Това ли беше? И аз си викам, о, ударяме нещо. Викам парите тук. Това нещо паше фръг. Нема фръг. У нея са парите тук, с това сега да случи. Това фото. Вече е регистриран, не е. Еми не е това, е пусът. Майно. Е, го изфръгам направо. То остана. Фо това? Аби то май е регистриран. Не, то е регистриран. И аз той. То печелиш някакви 3 лева, нали така беше? Е, караме на ново. Не, ти не имаше нищо от тях. Ама не нещо и объркват. Ни един от тия не имаше. Да. Три е паса. Остана само най-големия за сега. На колко? 20 лева има. 20 лева. Даже знам дали има тълши. Добре, как другите правят клипа и излизат на нулата? Не са някакви спонсорирани клипа, аз съм сигурен. Добре, къде? А, изгледи тук, аз съм малумен човек. Ано отстрани. Е, мини това е последната надежда. Значи това... Ще ще кажа, това беха най-лошите похарчени пари, ама и по-лошо сме харчили. И по-лошо сме харчили, така че не. Ама да, не го правете, смисъл, сами видяхте, извадете си извода, нищо не става. Поне за сега печелим. Значи, парата беше у мен на питката, нищо не спечелих, така че няма дал това. Не съм готов да ти кажа честно. Участих ти беше. Абсолютно нищо не? Абсолютно. Майко ми, а... Последния. А това? Поне, дай 10 лева поне. Участих ти жреви. Нищо. Изгубихме 80 и 1 лева, спечелихме 19. Е, бати лейст. Е, бати букуците, 10 лева. Не си купуй такова никога повече. Никога повече през моя живот. Така. Разбрахме, че отбирах, че с нея станат парите. Аз се отказвам вече с този бизнес. Ти какво ще кажеш по въпроса? Имаме
още 50 лева. Не, не, повече не. Билетчето повече през моя живот не. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се, ударете по един лайк, споделете. Поне от някоя рекламка гледа, от някоя гледане вземе някой друг лев и това е. Благодаря. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's